вас. Здравейте от гола Индия, където съм вече втора седмица. Тук температурите са доста високи, водата е доста топла също така. Преди малко бях събуден от стадо маймуни, което е окей. Живеем в джунглата. Какво друго мога да ви кажа? Малко репортаж. От две седмици снимаме доста неща. Скейт. Преди два дни дойдоха нови 4 човека от Англия. Надявам се тази седмица да е доста ползотворна. Ето и едно малко клипче за вас. One hour. Oh, my God.